Добър ден и от мен. Това, което мога да кажа по темите за антикорупционна, съдебна и правна реформа от проведените разговори с единствено отзовалите се колеги от Движението за права и свободи, е, че имаме еднакво виждане по въпроса първо за антикорупционната реформа. Веднага след конституирането на 50-то народно събрание и сформирането на парламентарните комисии, първата задача е да бъдат внесени, разгледани и приети правилата за избор на членове на Комисия за противодействие на корупцията, за да може тази сложна, дълга процедура да започне. Оттам нататък антикорупционната реформа да продължи с внасяне и разглеждане на изцяло нов закон за отнемане на незаконно придобито имущество, тъй като след разделянето на единния антикорупционен орган тази комисия остана нереформирана. И това е изключително важно да се случи. Имаме готовност с подобен законопроект, т.е. може да се случи веднага, много бързо. Оттам нататък големия въпрос за съдебната реформа, а именно устройствения закон на съдебната власт. Сме на едно мнение, че трябва да изчакаме произнасянето на Конституционния съд, за да знаем посоките и как ще изглежда новият закон за съдебната власт. Същевременно сме на една позиция по отношение очакваната справедливост от обществото в съдебните процеси, именно граждански и наказателен, да бъдат намерени подходящи мерки за ускоряването на тези процеси, за да може бързо, навременно да бъдат получавани съответно справедливи решения и присъди. Имаме виждане и за изготвяне на изцяло нов наказателен кодекс, тъй като същият, който е сега действащ, приет 68-ма година. Множество директиви през последните години бяха приемани много набързо, промениха, разместиха съставите и следва да бъде ревизиран, изчистен и направен както трябва. И това, разбира се, е дълъг процес, ще изисква много време и много работа, но за това виждането ни е за 4 годишен мандат на управление, за да могат да бъдат постигнати качествено всички реформи. Благодаря ви, имате думата за въпроси. Свети Борисова, информационна агенция ПИК, госпожо Сачева, госпожо Петкова, госпожо Назарян. Моят въпрос е свързан с това. Ясна ли е вече фигурата на бъдещият кандидат премиер, кой ще бъде Росен Желязков, Томислав Дончев, Даниел Митов или пък някоя друга фигура? И следващият ми въпрос е, стана ясно от изявлението ви, че сте намерили общ език с ДПС. От коя обаче от останалите политически сили очаквате подкрепа за правителството, защото в момента не се събира кворум само ГЕРБ и ДПС, чисто математически, но пък идеологически. Мисля, че сте постигнали съгласие. Това е следващия ми въпрос. Благодаря. Благодаря и аз за този въпрос. Не са обсъждани конкретни имена, нито за състава, нито за структурата на Министерски съвет. Както вече ви казахме, искаме да направим нещо, което е устойчиво. А за да има нещо, което е устойчиво, то не почива нито на разговори за личности, нито на математически мнозинства. То минава единствено и само през политики. Така че на тези въпроси бихме могли да ви отговорим едва когато видим кой ще се отзове и на поканата ни утре и да видим какви са нашите допирни точки по конкретните политики. Защото тези политики в крайна сметка трябва да получат своето парламентарно мнозинство. Госпожо Сачева, разговорът е Иван Герговесник Труд. Разговор за премиера, предполагам, те първа предстои, но кой ще бъде ваш кандидат за председател на Народното събрание, тъй като то се конституира други ден. Други ми въпроси, какво има ли яснота, тъй като чухме за разпределението на местата в залата. Чисто питал въпрос, но разбрахме, че имало дадени така разминавания по този въпрос. И третия съм малко ще го питам. В отговор на вашия въпрос мога да ви кажа категорично, че както председателя на Народното събрание, така и премиерът ще бъдат от ГЕРБ. А що се отнася до местата, да, действително имаше известни спорове, но бих предпочела да оставя кухнята на политиката наистина в кухнята, а не да я експонирам тук на този брифинг. Най-голям дебат имаше по отношение на това дали да останем или не в тази сграда и всъщност това в голяма степен ни забави, защото колегите от Има такъв народ продължаваха да настояват за това да се преместим в другата сграда. Но така последно оставате тук в бившия партиен дом? И... Да. Да, и имаме съгласие по отношение на разпределението на местата. Всички парламентарно представени групи ще съответно се съобразиха с електоралната тежест и съответно се подписахме с изключение на Българската социалистическа партия около съгласие. Кой ще бъде преместен, ако може да кажете?
Къде да бъде преместен? От група. Дали ще има друго място, някоя група, ако може да кажа? Не, единствено колегите от Величие се съгласиха с това да нямат излъз на първи ред. И последният въпрос, ако позволите, тъй като лидерът Бойко Борисов призова за кабинет с премиер от ГЕРБ и ключови министри от ГЕРБ, но без коалиционно споразумение. ДПС съгласни ли са да подкрепят кабинет без да бъдат в официална коалиция? Какво? Ние говорим за правителство, което е на споделената отговорност и документ, който вероятно ще предложим за обсъждане, ще бъде точно такъв в този смисъл. Споразумение за правителство на споделената отговорност, в което ще залегнат конкретни политики. Но това е единствената възможна формула, защото смятам, че хората прекалено много се измориха от политиката на конфронтация, от политиката на това кой с кого не може. Ние трябва да покажем кой с кого може и трябва да покажем именно това, че сме в състояние да надмогнем и от ГЕРБ СДС го правим за пореден път. Ние надмогваме нашето политическо его и съответно интерес, тясно партийните интереси на ГЕРБ. Искаме да работим в името на това да се успокои държавата и да престане тази спирала от избори, защото искам да ви обърна внимание, че последните избори струваха на държавата 120 милиона лева, до този момент сме дали над 500 милиона. А само ако погледнете новините от последните часове, виждате колко много български граждани чакат да получат подкрепа, включително и в следствие на бедствията. И просто е цинично да продължаваме да говорим за това, че трябва да даваме още пари за избори, при положение, че избора на българските граждани е ясен и категоричен. Той е проевропейски и е за политика на съгласие. Благодаря ви на всички. Хубав ден. Допълнителен въпрос само, госпожо Сачева. Очаквате ли подкрепа от БСП, след като Корнелия Нинова вече не е председател на партията? И допълнителен въпрос, какво е мнението ви за госпожа Йорданка Фандъкова като евентуален председател на парламента? Благодаря. По отношение на БСП ние очакваме да видим какво ще бъде тяхното решение за участие в разговори утре и с какви условия те биха се явили на тези разговори, така че предварително нищо не мога да кажа. А що се отнася до госпожа Фандъкова, аз мисля, че тя е доказала вече многократно, както своите качества на управленец, така и своята диалогичност и качества на политик, на човек, който наистина търси съгласие, така че тя би била подходяща за много позиции. Благодаря. Имате ли отговор от партиите, които сте поканили утре, дали ще дойдете? Само тези две партии получихме отговор от ППДБ с заявката, че те ще бъдат опозиция. За нас неясно на какво, защото би било любопитно да видим как те биха гласували против политика, свързана с Шенген или с еврозоната, така че не знам на какво точно биха били опозиция. И получихме също отказ от Възраждане, но там очевидно различията, които имаме в приоритетите, са много дълбоки. Благодаря.